Какво става тук? Аз съм SBG Pro. Днес ще представяме Тодоров ден 2016 година. Виждате и трасето и те така. Ще се върна, когато започне състезанието. И тълпа. И така, това е обиколката. Не снимам на клип. Това май нещо се разбесува. Нещо е ядосано това. Да, май ще рипа по-убаво. Може и да си откажеш. Турим на пауза и като почне състезанието се връщам. И са подковани. Това е някакъв конски танц. И пак ще се наредат, нека. Че не са види убаво. Кога ще правят сега? Ветера ми духа. Така се умеша. И да чете на тук. Ето как се развиха. И наблюдаваме как се редат. И устата е къса. Първите състезатели. Единия се е разсърдил. Яко Пени, май няма Тама не по-нервен и по-бърже ще мине. Защото черният става седи водачката. На кафявият седи мъжът. Затова съм на кафявият. Той е на кафявия послуша. И пай. Той не иска. Леле бъде. И така, черния скача ли скача. Това кому направи? То кафявия що не скача? Не е сигурно са един по един. Не може двамата да скачат на едно препятствие. Могат и двамата на едно. Каваната? Виж колко време. Добре.
Ако рипне огражденията. Не. Не може. Кафявия ще победи! А черния? Черният софт Рипна си го баш. Ама кога ще прескача толъня? след малко. Не сега. Добре. Да. Тухлите Рипна го този път. има ли нещо трето да... Браво, бе! Видяхте ли как скочи? Защо вят това червено? Скочи това тук. И така, кафява мина чисто. Ето го черния. И така, кафява завърши без наказателни точки. Уау! О, я стига. Да, ако ще прескочи. Бутна балата. Кой и кое? Първото го скочи. Хом, супер! Кога ще прескочи? Ядоса се. Да. Това е по-първо малкия. Добре се пази. Ще го запалят при последните кончета май. Да. И това не. О, бе, защо да Не, те са един по един. Защото няма как двамата заедно, но и също препятствие да рипат. И така, браво, Сави, почва Беля. Аре, дай, не ме предай, Белчо. За тебе си. Значи аз съм... Аре, Белия, не ме предавай. Заложих 5 стотинки. Браво. И така, сега ако скочи червеното е про. Браво! Нищо. Предадете. О, бро. Аз си бедствуеш. Сега ако скочи, това е про. И про. Да. И ка бърже рипа. То се разбесува. Знаете, че аз съм вечерната опашка. Дай! Дай нашия.
О, под кота ме му падна. Или някаква такава простотия. Погине, брате, и ги свърши как направи. И сега ако скочи, това е про. Не са врати. Пик, Много високи скокове прави. Аплодисменти. Следващи играта са казатели, след като се и да ще се склад на мен. И сега минута и се... То те са много добре. Резна го. Режат. Айде, някакво долу да помогаш. Сега ще опита пак. Че се деля, не сложи на пауза докато... И сече. Отрезай зелето. Браво, бе. И път. Що не запалиха огъна? Много духа ветър, не мога да се запази. Не, са направиха една почва. Огън. Така, първото го репнаха. О, не, върни се. Екстремно. Рипай. Браво за сега. О, путна го. Добре, че не се путна в огън. Браво! И така, хора, мисля, това е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало състезанието и чао!